утро, читатели на Троян Експрес и фенове на канала ни в YouTube Троян Експрес. В момента, както виждате, се намираме в ново откритие магазин Юск в град Троян, който се намира на Фретел парка на улица Ангел Бариск номер 1. Пред нас това усмехното чаровно момче се казва Ясен Панайотов и е регионален менеджер на Централна и Югозападна България. Точно така. Господин Панайотов, кой поред магазин е това за веригата? За веригата магазинът на Юск е 44-тият поред в страната, като сме изключително щастливи, че стъпваме в град Троян, именно с нашите магазини. Доколкото разбирам, вашия обхват на регионален менеджер е доста голям. Точно така. Бихте ли ни казали какво обхваща? Отговарям за част от магазините в София, Югозападна България, Плевен и Троян. А какво очаквате от този магазин в Троян? За троянци, като персонал... Изключително сме щастливи, че стъпваме в град Троян, както вече казах. И това, което очакваме, са невероятни продажби и обороти. Екипът, който успяхме да назначим, е млад, мотивиран и премина през едно доста интензивно обучение, чрез което ще може да даде най-доброто обслужване на жителите на град Троян. А колко човек са наетите? 8 са служителите в магазина, като всички те могат да обслужват по най-добрия начин жителите на град Троян. Какво могат да очакват троянци от вашия магазин? Сега, доколкото разбирам, е едно огромно намаление от между 70 и 75%, доколкото го виждам, вярно ли? Точно така. Магазинът отваря на 28 април в четвъртък, като до 4 май за една седмица артикулите ще бъдат намалени до 75%. А артикулите, които предлагаме, са от категории завивки и възглавници, матраци, мебели, баня. Основното и водещо, което имаме в момента в нашия магазин, е концепция 3.0, най-новата концепция. Подовата настилка, която е от най-нов материал, който използваме, както и невероятното най-модерно осветление, което сме предоставили на магазина и на жителите на града. Преди малко направихме една обща снимка и видях, че имаме торта. Точно така. Във всеки магазин имаме торта с официално откриване, така? Абсолютно във всеки магазин. Подготвяме екипа и клиентите с както оферти, така и добро обслужване, торта за екипа и за колегите, за да могат и те да се чувстват мотивирани и готови за работа. Да не покажете това легло, защото страх много ми хареса. Малко да ме разкажете за него. Това легло е континентално. Може да видите бележите, че се предлага в няколко размера. От 90 до 180 см. Табота придава един още по-изтънчен вид на стаята. Невероятните чаршафи и спално бельо, които предлагаме, дават живина и цвят на спалнята, както и допълнителните артикули, овертюра и декорация, които можете да пренесете във вашия дом. Тук, във вашия магазин, как може да се плаща? В кеш, по банка, как може? В нашия магазин може да се плаща по няколко различни начина. Може да се плаща в кеш, може да се плаща с карта, чрез банков трансфер. Също така предлагаме услуги, които са онлайн, поръчки чрез сайта на Юск, където клиентите могат да взимат техните артикули директно в магазина, като преди това са си заявили какво желаят на нашия сайт. Тоест аз разрешавам нещо си поръчвам го на сайта и ви ми го доставите тук и аз си го взимам. Точно така. На лизинг? Предлагаме, продаваме на изплащане, като имаме най-различни ценови категории и групи и могат клиентите да закупят артикулите, които желаят на изплащане. Ами както видяхте, драги зрители, страхотни възможности има в този магазин. Да пожелаем на регионалния менеджер, на екипа много успехи и да удвоят печалбите, които си помислили и са и предвидели по-точно. Сигурен съм, че магазинът в Троян ще бележи страхотни резултати. Много ви благодаря и от тук нататък малко работа, пък много пари, както казват търговците. Дано да има много работа и още повече пари. Добре, и този вариант ми харесва. Лек ден! Лек ден!